След рекламите продължава тинейджерското предаване след звънеца. Аз съм Виктория Живкова. Продължаваме да ви запознаваме с талантите на Кичка Христова и народната песен. Сега ще ви запознаем и с някои от талантите, белязани от народната песен. Проследете ги в рубриката «Да се запознаем». Здравей, представи се първо на нашите телевизионни зрители. Здравейте, аз се казвам Даниела Спасова. Вече съм 12-ти клас. Всъщност завърших 12-ти клас в Националното училище по изкуство за Добри Христов. И от много малко се занимавам с народна музика. Започнах с народно пеене. Бях на 3 години и половина, когато започнах да пея. Запалиха ме моите баби, които и двете пяха в хор с ръководител Кичка Христова. И още от тогава просто народната музика като че ли ми е в кръвта. И след това започнах да се занимавам с тамбура, свиря на тамбура от 4-ти клас. И това е общо взето действото ми преминава с народната музика. Какво е отношението на твоите връстници към народната музика и към народните песни, които ти им пееш понякога, може би? Ами, в интерес на истината, страшно много им харесва и моите връстници, общо взето, повечето, които познавам, аз се занимават с музика. И не само с народна музика. И просто, а тези, които са мои приятели и не се занимават с музика, постоянно изпитват огромен интерес към това, към тази сфера като цяло. Много им харесва. А ти спомена, че вече си завършила 12-ти клас. С какви емоции го изпрати като цяло този курс на обучение в специалното училище по изкуствата? Ами, ако трябва да бъда честна, много ми беше тъжно, че напускам това училище, защото просто такива моменти съм имала там, които за нищо друго не бих ги заменила. Просто усещането е едновременно много хубаво, но и малко е тъжно, че изоставя музиката. Въпреки, че аз смятам да продължавам да се занимавам с музика и по-нататък, но тези години много ще им липсва от училище. А като народна певица ли смяташ да се реализираш или в някаква друга сфера на музикалния бизнес? Ами по принцип аз кандидатствах в Национална музикална академия с тон режисура. И смятам народната музика да ми бъде като хоби и отделно да се занимавам с тон режисура. А други изкуства влекат ли те? Ами, по принцип, всяко друго изкуство много ми харесва. Даже ние, по случай завършването, направихме един спектакъл с моя випуск, в който имаше и народна музика, и балет, и симфоничен оркестър, и актьорско майсторство, и всичките изкуства много ме влекат като цяло. И какво пожелаваш на връстниците си, които те първа завършват Националното училище по изкуствата Добри Христов или още не са започнали да учат там? Ами, пожелавам им в никакъв случай да не се отказват и да следват мечтите си и да продължават да са близки с музиката, както в момента. Не е тайна, че много хора, които са се занимавали с народно пеене, рано или късно се насочват към поп-фолк бизнеса, така да го нарека. А ти изобщо какво мислиш за тази крачка, която те правят? Ами, аз мисля, че това е малко, много комерциална част от музикалния бизнес и мен лично не ме влече това. И просто фолклора в тази област много се изменя, въобще не е фолклор. И не мисля, че това е правилна насока за музиката като цяло, но всеки си има собствено мнение и се решава сам какво да си харесва. А ти готова ли си да се занимаваш с изкуство на цената на това да не си в благосостояние и като цяло да не препечалваш достатъчно добре? Ами да, аз не мисля, че цената на всичко, нали, трябва да се печелят много пари. Просто изкуството е нещо, което е храна за душата, а не за джоба, примерно. Какво мислиш за тези хора, които са готови да се откажат от изкуството на някакви други цели? Мислиш ли, че те просто не следват достатъчно мечтата си? Или пък можеш да следваш изкуството и само като хоби? Както ти си избрал за народните песни? Според мен тези хора просто търсят начин да съчетаят, нали, финансовата подкрепа с това, с което се занимават. Но аз не съм по този начин, не мисля по този начин. А ти въпреки като хоби продължаваш с народните песни, на коя сцена мечтаеш да се качиш, с кога мечтаеш да пееш? Ами за сцена точно не мога да кажа, но има много любими певици, които, нали, те първо в момента изгряват, като примерно Теодора Стамболиева или Ваня Вълкова, техните гласове много ми харесват. Нали, като по-млади, а иначе като по-утвърдили себе си, Живка Папанчева много ми харесва. И бих била щастлива да пея с тях.
ако имам тази възможност на една сцена с тях. Как се чувстваш преди да излезеш на сцената? Ами, чувството е неописуемо, просто трябва да се изпита, не мога да го обясня. А притесняваш ли се много? Притеснението винаги го има, но в някаква степен от твоя творчески път вече притеснението се остава само вътре в тебе и излезеш на сцената, за да радваш хората. А какво би пожелала на тези хора, които сега започват да се занимават с изкуство или избират изкуството като свой път? Бих им пожелала в никакъв случай да не се отказват, да бъдат много упорити и с много труд да постигат това, което след време ще могат. И просто музиката като цяло е такова изкуство, което учи на страшно много полезни качества за човека и просто да не се отказват от него. Здравей, представи се на нашите зрители. Здравей, казвам се Николета Колева и в момента уча в Икономическия университет Варна. Ти спомена преди интервюто, че си първи курс, значи съвсем скоро се разделила с гимназиалните години. Разкажи с какви спомени се раздели с тях? С едни прекрасни спомени, тъй като в гимназията аз участвах в фолклорна група и народното, както винаги, още от мъничка, така и до голяма, и винаги в сърцето ми. В гимназията спомените ми главно са около фолклора, но иначе икономиката, която всъщност завърших, също още се стои в сърцето, тъй като продължавам също и с нея да се занимавам. А ти в коя гимназия се завършила? Пропуснах да попитам. В професионална гимназия по икономика, доктор Иван Богоров, Варна. Разкажи ни, през какви етапи си минала от момента, в който откриха в теб това, тази способност да пееш толкова добре народни песни до сегашния момент? Ами, аз бях съвсем мъничка и госпожа Христова, Кичка Христова, беше дошла в нашето училище. Като я видях за първи път, бях толкова развълнувана от това, че виждам истинска певица до мен да стои. Взех нейните координати, след което отидох, пях пред нея, тя много ме хареса и тази емоция никога няма да я забравя. Като погледнеш сега през тези години назад, какво изпитваш? Много време ли е минало или се усеща като един миг? Усеща се като един миг и единственото нещо, което мога да кажа, че усещам, е това огромно уважение и благодарност към госпожа Кичка Христова. Какво възпитаха в теб народните песни и фолклора ни като цяло? Възпитаха в мен много дисциплина, много обогатих своя речник,
тъй като в песните има много старини думи, които в момента не се използват, но като цяло любовта. Цялостно любовта. Това е. А коя е любимата ти народна песен? Любимата ми народна песен е Брей Блазей на Тос Юнак. Можеш ли съвсем мъничко да ни запееш от нея акапелно? Бре блази на тос юнак, димоло делио, който люби две моми, димоло делио. Трудно ли ти е да пееш акапелно без музика? Не, смятам, че всеки един човек, който се нарича певец, би трябвало да може да изпълнява своите песни акапело. Четох, че всички части на фолклора са взаимно свързани. Кои други части, например народните поговорки, народните приказки, също са ти интересни? Ами много са, тъй като те част от тях са включени в песните и има всякакви, абсолютно всякакви. Нямам точно любима, но наистина са свързани помежду си. Да, така е. Какво според теб е най-трудното в това да изпееш една народна песен правилно? Ми може би техниката. Техниката, която е трудна за научаване, но с времето всичко се постига, според мен. А ти кога можеш да кажеш за себе си, че я беше усвоила вече или още не можеш да го кажеш? Напълно, може би няма човек, който да каже, че напълно е усвоил, защото винаги можеш да се доразвиваш. Но мисля, че към 10 годишна вече, мисля, че имах така удоволствието да кажа това нещо, че мога да си пея. Ти с народна носия или пееш когато си на сцената? Да, винаги. Много уважавам носията. Това е нещо, което българите трябва много да се гордеят с това, което имаме. Ходила съм в чужбина и винаги когато съм пяла, винаги съм била с носия и съм държала на това, защото ние трябва да се гордеем с това. А тежи ли, че носията? Те са едни много тежки дрехи, много специално направени. На сцената и без друго е много топло. Как се чувстваш? Как ти е на сцената? Колкото и да е топло българското, трябва да се показва. Но не, на мен не ми тежи. Ако трябва още ще сложа нещо, но винаги ще си я сложа. Колкото и да е топло. А често ли пееш в екип с други певици? На многоглас или не знам точно как се нарича? Ами да, пея главно в хоровете, но като дуети трио не. По-скоро или солист, или в група. И кое би предпочела? Сол. Смятам, че когато всеки човек се изразява самостоятелно, изразява по-добре себе си. А какво е отношението на връстниците ти към това, с което се занимаваш? Много млади хора, когато чуят, че някой се занимава с фолклор, не гледат с кой знае колко заинтересовано око. Да, разбира се, че има хора, които гледат с отрицателен поглед на нещата, но в моя случай над 90% от хората, които наричам свои приятели, също така и семейството, много ме подкрепят и биха дали всичко за това да ме чуят как пея, идват на мои концерти. И да, според мен много добре, много хубава страна е това, че те ме подкрепят много силно. А ти често ли ходиш на концерти на други народни изпълнители? Да, случва се доста често. А има много фулклорно-етнографски области в България. На теб коя ти е най-мила? Кои песни най-много ти харесват? Най-много харесвам доброжанските, тъй като аз съм доброжанка. Баба ми е израснала в доброжанския край и те са така весели, хубави и това е в моето сърце. Доброжанското. А тези песни, които са малко по-тъжни, малко по-тежки, като например родопските, понякога иска ли се да пееш такава песен? Да, разбира се. Всеки певец трябва да може да пее във всяка област, дори и по-малко. Да, случва се и то много зависи и от настроението на човека.
представи се, ако обичаш, на нашите зрители. Здравейте, казвам се Лора Христова и съм ученичка в професионална гимназия по икономика доктор Иван Богоров и съм представител от фолклорна група. Колко време се занимаваш с народно творчество? От вече 11 години, тъй като започнах своето музикално образование в основно училище Антон Страшимиров, свирих на тамбура, бях записала солфеж и от точно 11 години вече се занимавам с музика. Кое най-много ти харесва в народните песни? Може би това, че българската народна музика е уникална. Няма друг такъв звук в света. Може би нашите типични български ритми са толкова грабващи ухото, толкова вълнуващи чак. Мисля, че това е най-отличаващата ни черта. А какви други изкуства те влекат? Приложните изкуства, ръчно изработени бижута, платна, също така нарисувани шалове. Разкажи ни малко повече за групата ви, за това какви песни предпочитате, къде сте се изявявали? Групата е създадена преди около 7 години в професионална гимназия по икономика доктор Иван Богоров от млади ентусиазирани момичета, които са имали огромно желание да се занимават с народна музика. Едни страхотни момичета, които аз се радвам, че съм щастлива, че познавам. И с този техен ентусиазъм и хъз за развитие, те успяха да създадат една група, която наистина през годините се развиваше много добре и благодарение на която се създадаха много приятелства, които въпреки това, че вече голяма част от тях са студенти, някои дори завършили, продължаваме да поддържаме връзка. А на какви сцени сте пели заедно? В цялата страна били сме в Българско национално радио, на различни конкурси, на Орфеево изворче, в Каварна също на други концерти, конкурси. Какви са отношенията ви в групата? Приятелство има ли силно? Да, разбира се, голяма част от нас са приятели извън самата група. Поддържаме си отношения с абсолютно всички, редовно се виждаме, събираме се заедно да пеем и извън училище, и извън часовете, които имаме с групата. Какво чувството да излезеш на сцената заедно с най-добрите си приятели? Не мога да го опиша, много е вълнуващо. Усеща се една такава тръпка, настръхване, дори едно, толкова е приятно, наистина не описуваме. Много е. Човек не може да го опише, трябва да се усети. Ти имаш ли си любима фолклорна песен? Да, Македонско девойче ми е, може би, най-любимата и Йовано Йованки, разбира се. От коя етнографска област песните най-много ти харесват като цяло и защо? Като варненка, разбира се, нашите варненски песни за мен са най-хубави, най-добре представят Варненската област. Много различни са и с това грават хората. И като за финал, може ли да ни разкажеш малко за вашия ръководител? Какво точно прави тя за вас? Как се чувствате в нейната компания? Госпожа Кичка Христова е един уникален човек с такава доброта, изпълнен с изключително... От нея само доброта излиза. Толкова отдадена на работата си. Аз имам щастието да се познавам с нея точно от 11 години, откакто започнах да уча в основно училище Антон Страшимиров. И може би това е един от най-отдадените учители, които изобщо съм срещала в живота си. Толкова отдадена на работа си, с такова желание, с такава любов. Просто се вижда, че тя обича учениците си и... Любовта се вижда в очите и в начина по който работи и общува с нас. И за последно вече, какво пожелаваш на тези, които сега започват да се занимават с пеене в формация? Първо им пожелавам изключително много успех. Пожелавам им много усмивки и да приемат музиката с много радост. Защото музиката може би е единственото нещо, чрез което може да преминем всеки един етап от живота си. И имайки народната музика в нашия живот,
пейки, свирейки, мисля, че така живота ни става много по-красив и много по-интересен. Ето, че и днешното предаване след Звънеца вече е към своя край. Имахме огромното удоволствие да ви запознаем с талантите, белязани от народната песен, с възпитаниците на народната певица Кичка Христова. Народното творчество, както знаете, е най-богатото, най-пишното творчество изобщо. А българското народно творчество е една от големите причини да се гордеем, че сме българи. Помнете българското и бъдете с нас и следващата седмица, скъпи приятели!